Здравейте! В този клип ще ви покажа моята колекция от дискове за DVD. Първият е Кадрокоско. Само за него да кажа, че той е много сладко филмче, защото и кученцето е сладичко и се разказва, той е един от любимите ми филми, и се разказва за едно момиче, което тук го виждате, което е бедно и семейството й няма пари, за това го изпраща при нейната богата Леля, но Леля я използва за да работи, да чисти, и тя тогава, малкото момиченце, намира това кученце и го кръства Кадрокоско, защото е къдревичко. Няма всеки филм да го обяснявам, но просто любимите ми филми. Това Сандокан въобще не съм го гледала. Лейди Скитника се разказва за... Тук са показани, ето го Скитника, ето това е Лейди, те се запознават. Може би всички го знаете. Кирико като малка ми беше любимия филм. Се разказва за едно момче, което тук е показано. То е негърче и се спасява от беди, а е толкова мъничко и е много умно. Джейка и пиратите от нещо Неверленд. Неверленд. Не мога много добре да го прочита, защото не е написано много добре. Но Джейк спасява Бъки и се разказва. Аз мисля, че въобще не съм го гледала, но ето, това е той и явно ще спаси някакъв Бъки. Барби в приказка за малката русалка. Франклин е една костенурка, която ето тук е показана. И има различни истории. Ягодо Сладкиш, голямото пътешествие. Аз съм го гледала като много малка и доколкото си спомням, те там се загубват, колата им се разрушава. Котаракът Феликс дори не съм го гледала, но както виждате, някакво коте, което, доколкото съм прочела, е много умно. Смърфовете 2. Имам и Смърфовете 1, но е някъде и всички тези дискове. Се разказва за Смърфовете, както знаете. Това е много известен филм и го даваха по кината. Приключенията на Сами са една костенурка Сами. Има приключения, както е в заглавието, влюбва се в тази костенурка, ето го Сами, а това е неговия приятел и с него имат приключения. А в целия филм най-вече той се запознава с нея в началото на филма, иска да я намери и чака в края на филма я намира. Ето го Смърфовете. То също се разказва пак за смърфчета, със сигурност няма как да не сте го гледали. Всички обичат Доналд. Може би го знаете, Доналд, който е Пътока Доналд, този. Всички обичат Доналд, защото има различни серии. Ето тук са показани 5 серии. И между всяка серия има хора, които говорят за Доналд и казват, че много го харесват гласа му и затова всички обичат Доналд. Всички обичат Гуфи, всички обичат Мики, но ще го видим по-надолу. Моя прекрасна Маделин се разказва за ето това момиченце, което ето тук е показано. Чакайте, ще го извадя само. Ето го момиченцето със своето кученце. Имат доста приключения, са в Париж, защото както виждате това е Париж, Айфеловата кула. Тя просто се държи много лошо и те изгонват от едно много елитно училище и тя има приключения, палава е, всички като я виждат казват, това е Маделин, която прави много беди, но тя после става добро момиче и си има собствено семейство. Вълшебната Коледа на Мики. Този диск обаче, за съжаление, ми е счупен отвътре. Сега ще ви покажа. Ето го самия диск, но както виждате, ето тук е счупено и драпаво, и като влезе в DVD-то ми, което е ето тук, и запълва и не може да се гледа този филм, но аз съм го гледала на компютъра. Се разказва Вълшебната Коледа на Мики. Сериозна е вълшебна, защото той се среща с Ария, с Тимон и Пумба, с Отмолан, с Отмолан дракона, ето както виждате. И много хора, много герои от Дисни участват в този филм. Има едно шоу, представление, може да го гледате, просто напишете в вебокс Вълшебната Коледа на Мики. Е много интересно. Франклин отива на лагер
Е просто костенурката Франклин, която тук ви показах. Просто тази костенурка отива на лагер. Това е за Франклин отива на лагер. Всички на сърф съм го гледала, но не съм се съсредоточавала да го гледам. Но се разказва за ето този пингвин и баща му, които се опитват да направят един много голям и хубав сърф, който е ето тук. И сърфират изобщо, обаче се опитват в това време да се предпазят от лошите, които тук не са показани. Човекът от джунглата 2 въобще не съм го гледала и не мога да ви кажа за какво се разказва, но явно е нещо свързано с Тарзан. Както виждате, но е 2. 2 е, защото тук има и едно момченце, освен Тарзан. Ще го гледам и някой път може да ви кажа за какво се разказва. Но погоди е един много стар филм, който се разказва за един заек. Той е руски филм, в смисъл говорят на руски, но все пак се разбира, защото той прилича на български език. А това е вълка. И не мога да ви кажа какво означава, но погоди, но се разказва, че този вълк непрекъснато иска да хване този заек, бягат, бутат неща, по ескалатери се качват. Ето, например, тук, за да може този заек да избяга от вълка, се прави на певица и той не го хваща. Или тук различни смисъл, има различни неща и е много смешно. И винаги, когато вълка в никоя серия, както и Том и Джери, не, всъщност съжалявам за Том и Джери, в финала на всяка серия той казва на руски, но аз попитах мама и тя ми го преведе, което означава, че вълка казва ще те хвана, заек, ще те хвана. И това казва винаги в края на серията. Уди Кълвача и приятели също не съм го гледала, но се разказва, отзад прочетох, мога сега също да го прочета. Забавлявайте се с приключенията на най-щурия кълвач и неговите приятели. Уди, любимецът на няколко поколения българи, отново вилнее и отново е забъркан в шеметни авантюри. Смисъл той, както тук пише, е забъркан в шеметни авантюри, има приключения, тук както виждате си играе с йо-йо. Приказка за Египет се разказва за ето този човек, тук, който е показан. Се опитва да спаси всички тези дами, хора. Както виждате, той е тук мърда и водата. В смисъл, някакъв велик човек, който чрез бастуна си, този бастун, прави някакви магии, но те са не черни магии, ами хубави магии. Добри. Рио, всеки знае за какво се разказва, за синя птица, която има приключения, отива при една друга птица на име Джуел и се запознават. За съжаление нямам Рио 2, защото не съм го виждала на диск, но ако го видя, мога да си го взема.